През последните няколко години в интернет се формира значителна група от хора, изразяваща своята позиция по редица въпроси от обществено значение. Известни като блогъри, те създадаха своя общност. Налица са и социални мрежи като Facebook, в които профили създадаха и редица политици. Забелязва се, особено покрай европейските избори, така навлиза тази тенденция да правят своя реклама в интернет. Все още кампаниите са твърде вяли, защото интернет пространството е маргинално и все пак не формира изцяло обществените нагласи. Все пак на този етап е спорно до каква степен интернет активността води до реални политически резултати. По този начин отговорността е по-лесно споделена във виртуалното пространство, там където никой не те познава. Да се появиш като политик в социална мрежа, според някои поражда доверие. Аз самия съм имал възможност да комуникирам с някои от нашите политици и когато виждам, че има обратна връзка, това създава доверие. От друга страна, не е изключено появата на политиците в интернет да е заради провеждащите се избори. А дали това ще бъде от избори на избори и ще затихнат сега мрежите, или това ще бъде предверие към нещо наистина необходимо, което се случва в развитите страни, гражданите, техните организации, техните групи да бъдат привлечени в текущото управление. Да представяш своята програма в интернет и да присъстваш в социална мрежа в качеството си на политик има значение, поне за хората, активни във виртуалната среда. Все още политиката е много слаба в интернет, но факт е, че за тези избори, за предните, за евроизборите и за тези за Народно събрание, почти всички политически партии показаха какво правят в интернет, което е изключително голям напредък. И все пак, по-скоро бъдещето, а не настоящето е на политиката в интернет. Доверието в интернет изданията все още е слабо и тепърво е необходимо да разширява своята социална база, както и доверието в себе си.